Окей, бебе, ето ме пак пред вас. Биг са, бебе. Зад камерата е както винаги моят партньор Даниел. Тук съм, за да снимам една много яка фотосесия, специално за тези тениски, където в момента ще бъдат много вървежни. Това е на моя приятел Диди, който специално ме поканя да ги рекламирам. Благодаря ти, Диди, бъди жив и здрав. А от нас очаквайте скоро нови парчета и много се радвам, че се кефите нови ни микс. Специално направим от Даниел. И скоро очаквайте новата ни песен. Ще бъде брутално с мазния клип. От мен е това. Бъдете живи и здрави, над нещата и под дрехите и искам само да издържате. Бикса и Даниел Бейл.